И здравейте, дами и господа, днес ще играем в Dragon City. Днес ще играя все пак и на други игри, няма да играя естествено, само на една игра. Чекаме да не избера парата. Няма да се чуя играта по след. Лагна, лагна. Добре съм, добре. Тук съм разбавен. Че, вие знаете, когато трябва от тук, от църцата, от тук, си... Нали си сложите едни дракони и когато и нали въобще не са след и вие не сте в игра. И когато е готово, то ви казва, че е готово. Да не видим сега. А, добре. Значи се казва, че... Ага. Ние нямаме хаптът. Какво? Чакай, този... Както виждате, защото така ме спрятваме в синьо, всичко. Ох, още не е това. Сега съм да пише само такива напали. Ама как да не е цялото? Ех, искам като я. Това е било и четвърти лига. Това е било и още първо не е. Това е било. Ще комбинирам тос. Чак се 6 часа ще е готово, представете ли си. В любовите месец полтех. Кой да нахрани? То си 3 левел, искам 20. Колко? Е, искам да се гледа, нека ми е готин. Може, пишете ми в коментарите, защо така син става и не е това неговата форма. Вижте на някой, защото се повежда, вижте на това голем. Пак показва така. Вижте, вижте, да не виждам, виждам това така. Тук са много готи. Па не знам. Само взем кахотка от това. Махаме ли да се бидете? Да вижте. Всички с една такава форма. Може, наистина напишете в коментарите, защо ми става така. Ето. Защо? Да, тук му се не е без света на първа една бърза битка.
да, Тисар, со мной. Окей. Вот так.
10 минути не знам да ли. Аз това не е много, ще има просто 2 минути. Когато инсталирах играта и когато я започнах да играя, това го нямаш. Не сериозно, това го нямаш. А го имаш всеки знае за долния свят на лошата разгонача и това го нямаш. И между тук ще попросвам с този премодиан, за да ви харесва, дайте му бъдете на горе. И абонирайте се на моя канал, виждам, че някой има един, който се абонирава за моя канал, много му благодаря. Ако и тук ти иска да се абонирате за моя канал, да се абонирате и до скоро.